Što mi je tva, viš? Ovo je dobro, što se... Ovo što više, jedna je sad škriva... A pak sega, še ti pravi bok s njegu. Pa daj se na cečer. Pasa, pasa. Jana, ajde, Jana, Jana!
Чигай! Няма да говориш повече. Четири по. Мултифункционално. Ай! Не му ще бъде? Ще е сера. Това е сера. Трябва да подобиш. Браво е! 8-9. То ти е разстрел. Вместо на блок. Ей, бъде, бъде, само в
Ей, само в тебе бия две! Добре! Знаеш, Олег? Сигурно. Тъс не мога да удара, какво не знам. Не си не дъл, обаче. Колко е? Три едно. Аз съм и дай. Ти е, опитки ме да бяга. Нали имаш шуше? Седа кара са давите, значи пешо би там някакъв се разгова. Дай с първия ден ще го правим до 15, защото тия водят парат на края. Да, да има шанс, защото те правят максимум 18 точки. До 7 точки да ги има. По-право са до 18 точки да ги има. 6-2. Сигурно точка.
5-8-8. Yeah, we're both.